Законът за защита от шума в околната среда, лансиран от вице-премиера Валери Симеонов, който вече премина през Здравната и економическата комисия в парламента, се очаква да премине на първо четене в пленарна зала през следващата седмица. Очаква се законът да бъде гласуван на второ четене в първата седмица на юли, като идеята е той да влезе в сила именно в разгара на летния сезон. Това каза в предаването Плюс-минус по телевизия Европа вице-премиерът по економическите и демографските въпроси Валери Симеонов. Той е оптимист за приемането на законовите промени поради широката подкрепа, която те събират. Хубавото е това, че в всичките тези 5 или 6 комисии, вече мисля, че 6 общо станаха, закона минава с едно така стабилно мнозинство. Днеска мина през комисията по регионално развитие, регионално устройство, мина с 18 гласа за и с 2 въздържали се, което е добър резултат. Вчера в комисията по вътрешна сигурност и обществен ред мина с 18 за и нито един против или въздържали се. Договори добре минава, добре се приема. Радвам се, че среща подкрепа и в опозиция. По думите на вице-премиера, предложението на Министерството на туризма националните курорти да бъдат извадени от обхвата на закона е действие, целящо компрометиране на документа. Тя много добре познава закона, поне би трябвало да го познава. Може да не го познава, между другото, но тя не е изразила никакви възражения, несъгласия с този закон. Тя го е гласувала. Закона беше приет с гласовете на всички министри от Министерския съвет. След което се подготвя съответната прилежаща документация, писмо и с подписа на министър-председателя Бойко Борисов този законопроект отива в деловодството на Народното събрание като предложение на Министерския съвет. И в един момент, както виждате, месец и нещо по-късно, даже няма и толкова, няма и месец. Министър Ангелкова в един момент добре наспала се, сутринта се събужда, има някаква идея невероятна и някакво хрумване и я представя пред медиите, че трябва да се извадят националните курорти. Според Валери Симеонов, ако ситуацията по Черноморието остане непроменена, то това неминуемо ще доведе до сериозен спад в туристическия поток.